Брат сам с Венома напуснул. Да, и мене само с тебе. А, аз пуснах мега бе, човек. Си, аре си. Не, аз е лесно, стой. Ще бе! Окей, добре. Почваме ги бе. Няма да е лесно. Почваме ги бе, момче. Ама тук има по-хубава, я тебе между мъж, тора. Ооо. Пуснал съм го на Чили за джамателя меча? Изчи го, аре, аз съм много ламов. Да, спокойно бе. Е, ти го вземи. Вземи тия с батаре. Намерих Давай, човек, давай. Имаш ли някакви бокове от себе си? Не, никакви. Ми, аз чакай. Ние ги биеме, бе, брат. Вземи тук има армор, брато, аз съм чисто. Чакай, А не, той е сет някаква база. Внимае. И нещо за ядене ще оставят, вземи. Им пържоли, брат. Идва някакъв между, идва някакво бълъче, знаеш тази работа. Чая, че ми лаги на куче. Е, го виждам, го чакай. А, не бе, ще ме бутаха, а не бутаха, ма сука. Верно ли? Да. Ето, паднал вече. Нямам блокчета, човек. Ото, о, enchanting potion, кайде. Къде си, брат? Къде си? Горе съм, споко. Ба там то целата е. Послухме стрел. Безвътре. Ете, нямам блокчета да ги запуша, за това път нашава. О, фак! Е. Убих един, а? Брат, нас ни насраха, заяви ти. Е, не, върхме диамантен и мечове. А, тук значи и бокс ще трябва да се бира да си готин. Я е убил бокс. Да, най така силните в тази игра между другото. Я погледни напред да си тримата, я ги виж. Ого, ти двата паднаха. Едно в едно си, брат. Едно в едно си, бе! Едно в едно си, помоли! Само трябва да бутниш човеките. Също ли? Виждаш ли го? Виждаш ли го на меда? Виждам го къде. Давай. Айде бе. Ма не го ръшвай, Прости му задика, прости му задика за мене. Абе направо ръшкаме, брато. Апа така бе. Отиди вам дива. Прости го за мене, молата. Как си правил паркур мапа, е толкова се зле, брат. О, той има лък. Има лък. Отпреди има айтами, ако можеш ги вземеш, ще се настакнеш до пърналото. А така, замери го с яйца. Може отпреди имаш айтами, долу. Так, не малко напреде. Е, долу, брато. Да, напреде и забрали. Долу имаш. Дай, майте ми, дай. Аз съм готин, ама не мога ги взема всичките, бъд. Се тая. Обличай се в диамантен и лайна, човек. Паче, жалки сте. Тук има още един меч, диамантен меч. Абе, направо ги бия, бе, брато, не ми лафи. Всичко е... Верно трябва да взема... О, аз съм, леле, какъв съм олигофрен, бе, брато. Не ни голд сета, бе, господи. Чай, топ, чай, не може му кажете ми, чака малко си сме на работа. Няма проблем. Кажи му ми изчака, моля те, брат. Боби има enchanting table! Тръгвай, бе! Тръгвай веднага, брат. Чакай, уе. Enchanting table. Его, всичко е под контрол. Айде, давай, его. Дай! Аре, бе! Пиш! Е, кво е това, е? Що си така българин? Айде, не филнаха са честовите. Той ти вади меч. Си е бачка българина. Бътни го! Аре, бе! Давай! Как го бих въобще, бе, брато? Аре, дайте това 5-5 са там. Да, пускай 5-5, то спорта. Това те е кайм? Чакай, че нещо ме изхвърли. А, Майнкрафт, това е крашна, найс. Добре, верно, аре, това е тук, тук ги биеме, бе. Не, хора, аре, целта е 10 минус и 10 тържа. Айде, просто, знаете ли какво, бе? Правим една дупчица, само от където мога влезнат. И ги чакам отдолу 5 човека, брато. Да, не, те не могат да влезат 5 човека. Дома света, брат. Те не могат 5 човека едновременно ни влезат. И ще ги правим нещо. Да, точно. И ги убиваме така примерно 10 минути. Знаеш са как шипка са удържали? Същия принцип, но не шипка ми някаква дупка. Колченци, брат, от дълги чакаме. Проблема е, че шипка са имали оръжие, а ние нямаме някакви оръжия. Е, не беше, имаме някакви... Спалва, няма с баталски уръжа, брат. Няма си чипа. Аре да направим някакво място, просто те да ги бутаме, без да го мислим много мало. То спах няма скин, само с женски скин. Е, факт, женски скин. Дори не е интересен, брат. Да то де факт. Как това въобще е женски скин, човек? Това не мога да разбера. Това е много сексистко. Много диамантени бутушки. Нека направим Майнкрафт от много як. Моля си, взема ясно нещо, примерно. Няма проблем. Ясно, че не взех толкова. Аз нямам нищо, брато. Аз буквално... Такво мекс питох.
Меч някой? Нямам нищо. Ай сега, давай че аз седем тук като някой баталия да ги чакай да скачам. Добре, де, Iron Match нямаме ли? Аз имам Regeneration Pulse. Ама шифтните, шифтните, за да не ви виждате имената. Бате, аз просто те ще си го кук на желязото. Ако ми боли ми да е меч, защото нямам меч. Нашия пълен батал, човек. То горе ли е нашия Прайдермен? Брат, аз си правя в момента желязото. Моли да ми даде меч, брат, или идея? Аз нямам меч, брат, аз имам само един за себе си. Виж стратегията, виж как го затаковахме. Те ли си вътре, лате? Басе, когато си мишка, брат, от всякъде. Нямам меч дори, аз какво ще да си крафнаха, човек? Гледай как върху ли си крафнал, брат? Ни на мене, ама такъв, няма значение какъв. Ама аз имам айран, нямам, в смисъл нямам друг айран. Направих трашче тук, пичове, его е, махаме всички неща. А, имаме, ето е, смъти айран. Аз съм айран, аз съм айран, това айран, бе. Айто е такова, бе, дай-ка ми меч, бе. Чакай се печи, бе. Ето, пече за желязото. Само 18 отбора са останали, спокоя ще бием. Какия се развиваме. Аз ще направя това по-голямо място. Направете къща, бе, дайте легла. Чакай, аз имам дърво, дай да го заведем. Бият са над нас, над нас са бият. Добре, аз имам починка за регенерация. Скачат. Кажи. Дайте да левайте. Кой е? Бихме ли го? Кой е долу? Има още един приятел с него. Има приятел с него. Брадва, взимай би с брадвата. Брадва, некои взе брадвата, бой, дай ми брадвата. Аз си вземя, айде, бързо. Нямам меч. Диамант, хора, някой от вас има ли диамант? Един. На, ела, къде си? Ей, че го дам. Чакай, някой падна ли? Чакай, сега ще крафтаме. Горе си. О, диаманти паднах. Така бе. Бой! У него! Фак, аз умрях. Той и аз умрях. То хаква ли, какво прави, бро? Ватърфак, то се хакче. То хаква, бро, то? То няма как да ни избие всичките. Бате, ние сме най-жалкият отбор, няфу. Един човек ни изби 4-ма за 5 секунди в затворено пространство. Тимо, брат, дори бяхме с нас. А и наши ли беше с нас? Е, тогава, значи съвсем се променят нещата. Тогава не е жалко.